Кариерата на финансов консултант в MetLife ми даде възможност да се развия като предприемач. Вече 6 години имам свободата да правя бизнес по начина, по който аз го разбирам. Спрямо моите стандарти, моите виждания, моите ценности. Имам възможност да поддържам стандарт на живот, който изцяло се базира на доходите, които искам да изкарвам и усилията, които влагам в това. Не на последно място имам възможност да избирам приоритетите си в различните моменти и съответно да влагам енергията си именно там, където намирам за необходимо. Макар и MetLife да дава различни кариерни възможности за себе си, аз съм избрала да се развивам като топ финансов консултант, както на българския, така и на световния пазар, да участвам в различни международни мероприятия и да давам най-доброто от себе си на клиентите, с които работя, и всичко това, разбира се връща обратно. Благодарение на последните 6 години, които инвестирах в работа, уменията, които придобих, клиентите, с които работя, начинът, по който като цяло се развих като професионален консултант, днес ми дават възможност да поддържам стандарта на живот, от който имам нужда, който искам. А същевременно с това да разполагам с достатъчно свободно време, което да инвестирам в каквото преценя.